Двете ни гостенки напускат, за да влезе другата ни гостенка, Дафина Кандова от FactCheck България. Здравейте, много ми е приятно. Приятно ми е на мен. Заповядайте. Сега с вас имаме една много тежка задача да разберем има ли розови делфини в Приморско и Варна, каквито снимки се разпространяват в социалните мрежи. Така е, задачата е тежка. Виждат нашите зрители в момента част от материала в FactCheck България. Ето ги розовите делфини. Чудесно, аз не виждам какво виждат, така че ще... Вие сте ги виждали, да. Написала сте материал. Да, задачата ни е тежка определено, защото всъщност новината е, че розови делфини няма по Черноморието, колкото и да ни се иска на всички. Това всъщност, тая идея, че има розови делфини, тръгна от една снимка, която стана, се разпространи адски вирусно в социалните мрежи, в Фейсбук, в много групи, черноморски, такива, около Варна и Черноморието. Адски много хора я споделиха. Много така, може би на много хора им се вярваше и им се щеше. А какво стои зад твърдението? Тоест, би трябвало да кажат, има розови делфини, защото това и това се случва? Или просто има розови делфини? Ето тази снимка, кадър, в който розов делфин е хванат в скок насред водата, който е такъв един... Неясно къде е, дали е край Варна, дали е край Приморско, дали е от Северна Каролина, също така този кадър не беше ясно, защото имаше също така публикации вече на английски език в други социални мрежи също, включително и Фейсбук, но също така в X доста разпространена беше тая публикация, с твърдение, че всъщност той делфин е бил сниман в Северна Каролина. Това нещо, разбира се... повсеместно беше проверявано, оборвано от различни проверители, от хора, които нали, самостоятелно казват, това не е възможно, защото за жалост розовите делфини съществуват, но те са речни и не изглеждат по този начин. Толкова розов, ярко розов делфин, като този на снимката, която се разпространи в социалните мрежи, няма, особено и от съответно този морски вид. Сега, имаше ли подхванат този тип разпространение не само от социалните мрежи, а от някакви, така да кажем, сайтове, медии, които да разпространяват информацията? Знам, че така се случва обикновено. Ами да. Но, че, тук едва ли може да говорим за някакъв хибрид? То беше... Не. Съмнявам се да е по-скоро да е с някаква такава цел. Евентуално, ако някой е можел да си послужи с тази снимка, е да събере по-голяма аудитория към страницата си, повече внимание, повече трафик, нещо такова, нали, по този начин да бъде употребено. Но всъщност, то някакси по-скоро естествено се получи това разпространение, може би, защото на хората им се ще да вярват в това нещо или да видят нещо така очудващо. Подобни такива неща се случват с, примерно, бели лястовици, бели такива животни, които... Сега, това е важно. Правим тази тема не просто за да кажем, не, няма розови делфини в Черно море. С вас много пъти сме коментирали хибридните войни, които се водят в социалните мрежи, опити за заблуждение, особено по геополитически теми. Тук обаче имаме нов казус, който е интересен от гледна точка на това, че всъщност тук не се таргетира политическите виждания на потребителите в социалните мрежи, а по-скоро става въпрос за набиране на популярност на лайкове. Да. А зад това нещо всъщност е индустрия, която генерира пари. Случва ли се често да наблюдавате такъв тип заблуждения на публиката, особено последните години? Абсолютно се случва. Той е част, може би, от механизмите, които са така най-успешни в социалните мрежи. Всъщност те и самите мрежи работят на основата на това да произвеждат трафик, да задържат хората в съответната мрежа, в съответния сайт. Съответно, собствениците на страници имат интерес тези страници да се разрастват, да имат все по-голяма аудитория. Имаме вече доказани примери на такива страници, които са с не особено сериозно съдържание, с развлекателно съдържание, които в един момент, след като са набрали определено количество аудитория, променят рязко тематиката си и стават политически, примерно. Такова съдържание, което е лежерно, което е примамливо и някакси привлекателно за хората, много лесно може да бъде употребено, за да всъщност да се наберат повече хора към дадена страница или към... Други такива примери можем ли да дадем? Тип розовия делфин, има ли нещо, което... Не, това, което казах, примерно бялата лястовица, такова съдържание, което много привлича хора, са примерно сайтовете, страниците с вицове, с шегички, с забавни картинки, с поздравления за добро утро, за щастлива седмица и така нататък, което в някои възрастови групи особено са доста популярни. Има ли, как да кажа, феномен, при който крайните собственици, хората, които оперират такъв тип страници, са свързани помежду си, имат няколко страници, да развиват някакво
Да, да. Има си случаи на мрежи от групи във Фейсбук, които абсолютно целенасочено... Тук говорим на практика за бизнес, за индустрия, абсолютно, за розовия делфин. За бизнес. Сега за розовия делфин, не знам, за сега не сме открили индустрия. Може би в последствие, ако наблюдаваме, ще се появи нещо. Но със сигурност съществуват такива механизми, които са, нали, абсолютно свързани страници едни с други, които споделят същото или подобно съдържание, които набират съответно абонати, които разпространяват в последствие целенасочено определена информация, дезинформация или гледна точка към събития, които могат да повлияят на мнението на тия хора. В крайна сметка, по този начин стигат до огромна аудитория. Някакъв съвет накрая към потребителите на такъв тип информация, вие като професионален проверяващ фактите? Смятам, че снимката на розовия делфин е един чудесен пример за това как човек като иска нещо да е така и има склонност да му вярва. И съответно, това, което аз бих могла лично да посъветвам хората е, когато нещо изглежда твърде хубаво или са твърде съгласни и някак си много и върви в посоката на тяхното мислене, все пак да си зададат въпроса, това ли е цялата информация, това ли е абсолютно всичко, което знаем по темата. Дали ще е политическа, дали ще е свързана с розов делфин, дали с каквото и да е. Просто е хубаво човек да се информира по-задълбочено. Добре, много ви благодаря. Дафина Кандова, Фактчек България, ни беше на гости. Не, в Приморско и Варна няма розови делфини. Колкото и да се иска на някой от нас, може да изглеждат красиви, но все още са само фикция и само част от съзнанието ни и въобще от решението на някой да ги произведе във фалшива новина. Така, твоя ден приключва за днес. Останете с програмите на Нова Broadcasting Group. С вас ще се видим отново утре.